7:10 е в четвъртък, 19 май. Вие сте с тази сутрин по BTV. Благодаря ви, че ни избрахте и тази сутрин да ни гледате. Може и да ни слушате в ефира на BTV радио. Вярвам, че ще го направите. С единия крак почти сме вече във втората 10-дневка на месец май. Той пък месец наситен с контрасти от към метеорологични явления. Ниски сутрешни температури, високи дневни. Също така месец наситен с много дъждове, грамотевични бури и градушки понякога. Точно за последното ще стане дума сега. Земеделски производители от Пловдивско са притеснени за реколтата си на полето. Тревогите им са, че заради войната в Украйна небето е пълно с самолети и ракети срещу градушките не се изстрелват. Оставена ли е продукцията им без защита? Това ще ни каже сега Райна Зайкова. Райна, здравей! Добро утро. Намирам се на полето край Пловдивското село Трилистник. Тук зад мен има засадени хиляди декари с салата, която ако не падне градушка, разбира се, ще отиде до магазините, но тревогите на земеделците със сигурност са много основателни. Борбата с градушките започна още в април месец, 21 април. До този момент знаем, че в Пловдивско има 6 случая на градоносни облаци. Два пъти се е стреляло по тях, но е имало 4 забрани. Именно защото в небето над Пловдив има наситеност на самолети. Какво ще се случи и тази година? Питаме земеделците, които са притеснени. Красимир Кумчев, един от двигателите на земеделците в Пловдив. Добро утро! Опасявате ли се, че ще паднат отново градушки и няма да бъдете защитени? Добро утро! Не само се опасявам, аз съм сигурен, че градушки ще има, както съм сигурен, че трафик на самолети ще има. И това ме провокира преди повече от 40 дни да уведомя държавните власти в лицето на министъра на земеделието и председателя на комисията по земеделие в Народното събрание да опише картината, разбира се, на база опита от миналата година, когато знаем, че само заради един транспортен военен самолет реколтата в три пловдивски общини беше съсипана от градушки поради забрана. Тогава повече от 40 минути не се стреляше по облака. Почти един час, 59 минути не се стреляше. Кажете тогава вие какви ще ти понесахте, после ще кажем за предложенията. Ами дори тук, където сме в момента на този блок, всичко беше попиляно от градушката. Вече минаха повече от 263 дни. Не сме получили обезщетение. Вчера излезе решение на Държавен фонд земеделие кога и как ще бъдем обезщетени. А логични неща са изписани там. Например, секунда да отидем и при други земеделци, да се представите вие и да ни кажете какви ще ти понесохте миналата година. Аз съм Марчо Марко, земеделски производител от 2009 година. За миналата година отглеждах 1195 декара ориз и 195 декара домати. Всичко ли беше унищожено? Доматите на 80%, ориза с 40%, 50%, 60%, но с много големи загуби. От всичко тези 15 милиона, които гласува държавата за компенсации, вие колко получи? Не сме получили все още нищо. Добре, още един голям земеделски производител при нас. Да се представите и да кажете какви ще ти имате. Вие имате ли получени обезщетения? Аз не съм получил нищо на ориз. Имам загуби за 2 милиона лева. И не знам кога може да взимам нещо от тази държавна. Само загуби до сега. Притеснявате ли се, че сега могат да паднат градушки? Да, много, много, много. Всички уплашим от тази градушка. Всички, всички. Добре, трябва да кажем, да цитираме становище от Изпълнителната агенция за борба с градушките. Те казват, че при наблюдение в районите на ракетните площадки на нерегламентирани полети на Делта плани, дронове, малки самолети и военни хеликоптери, за които няма предварителни данни. В този случай стрелбата се прекратява незабавно и се докладва в Център за контрол и изпълнение на въздушното пространство. И също, което се е случило след миналата година, август месец, когато им падна голяма градушка, искането за стрелба и получаване на разрешение е сведено до макс 20 минути. Т.е. до 20 минути трябва да започне да се обработва този облак. Обаче, ситуацията каква е тази година? Имате предложение, което написахте до Земеделското министерство и до този момент обаче никой не ви е потърсил. Кажете. Предложението ми е следното. В тези области, в които има изградени ракетни площадки, които да обработват градоносните облаци и където се знае, че ще има и има трафик на самолети, държавата да поеме 100% от застрахователната премия, която ние дължим на застрахователите,
Мисля, че в рамките на 15-20 милиона могат да бъдат, да се покрият около 200-250 хиляди декара площи, което е добре. И тъй като много хора смятат, че ние винаги дърпаме чержето едва ли не само към себе си, в това, което написах до председателя на комисията и до министъра на земеделието, предлагам, ако това се приеме моето предложение, да се уведомят земеделските производители, че тези, които не застраховат продукцията си, при положение, че държавата ще им поеме 100% от разходите по застраховката, че ако се случи градушка, те няма да получат обезщетение. Аз мисля, че това е справедливото. Добре. Така че вие сте си застраховали продукцията със сигурност? Да, винаги застраховаме. Нямам случай в 40 годишната си практика на полето да не застраховаме продукцията си, но държавната помощ, която върви в момента от 9 години насам, е с един много нисък прак от 500 лева на декар, което не покрива всъщност никаква съществена част от разходите ни, и дори това е нещото, което кара земеделските производители да не проявяват голям интерес към този вид застраховане. Застрахована ли вашата продукция? Не, все още не съм застраховал нищо. А миналата година беше? Миналата година не. Ще правите ли застраховка и тази година? Ако имам и необходимите средства, ще направим, да. Добре, благодаря ви. За тази година, откакто е започнал сезона от 21 април, се е стреляло по над 100 градоносни облака и стреляни са над 1000 ракети. Чухте какво искат земеделците в Пловдивско. Дано да не пада градушка тук в Пловдивско и да не се повтори ситуацията от август миналата година. Райна, благодаря ти. Надяваме се да не разчитат на милостинята обаче на времето, а да има подпомагане и мерки от страна на държавата. Те имат